Здравейте хора, днес за първи път в историята на този канал ще цъкам тази игра. Тоест, аз я цъкам, но ще снимам на нея, нали, за първи път в историята на този канал. Няма да купуваме нищо. Тук има някакви мини игри, ще спинваме, ще върткаме. Хубавото на тук, че можеш да спечелиш много пари. 50 хиляди примерно. Но, да. О, имаме такива парички, супер. Се 400, 4 хиляди. Сега ще искам и още, защото... Що не? Добре. Ноп. Добре, тук имаме още пари. 50. Добре. Отварям един чест. Един бокс. Добре. Неп, няма да играем. Добре. Да, аз по принцип играя с тук хора, но няма сега да играем спокойно. Тук някакви работи. Аз няма какво да купувам, нали, тези няма как да ги взимам, защото съм взел най-скъпите. И най-скъпото вече е 1 000 000. И освен с тия пари да си купувам в профила. Първо е такива... Нали, такива... как да ги нарека? Стикер или как се нарека? Аватари, да, аватари. Долу не мисля да си вземам, защото то няма смисъл. Добре, сега. Ти имам тук чат. Едно ока. Тук още едно ока. И тези 2000 няма ги да ги давам още, защото ми трябва да играя като цяло. И да. На Москва ли да играем? Добре, айди. Мисля, нямам на тия какво да печеля. Нямам такива купи да печеля, така че сега на Москва. Окей. Който знае как се играе, значи разбира тази игра. Накратко трябва да оцеля с тая бяла топка. Трябва да оцеля тези топки, които виждате в момента, накратко. И с тези топки не трябва да ги вкарвам в тези дупки е тук. В момента нищо не може да направя. И трябва да бутам черната топка. Бутнали черната топка, до там играта губя и останалия противник печели. Което, да, това е. И в момента добре, че вкарах топка, защото сега съм аз наред. И когато вкарате, и тя е моя топката, защото началото не може да разберете дали е моя, дали не е твоя. И т.н. Добре, тук има топки, но ако вкарам черната, както казах съм, чао. Добре, и можах да вкарам черната, което е супер, но вкарах бялата, което означава, че противника ми е наред и мога да мести тая топка, нали, да си помага насама там, мога вече да я мести. Ето, както видяхте, мога да си я мести насама там, така че, да. Сега ако я вкара топката, която я вкара, сега съм аз, нали, защото я вкара, значи може да бъде той. И в момента аз вкарах топката, която е моя. И сега ако вкарам тази топка, вкарах тук топка, но тя не е моя, така че човекът против, да, против мен, против никовия отбор, ще той наред. Сега ще оцели. Обзето правилата на играта са прости. Билярд, така се играе по принцип реалния билярд. Нали, навънка. И той има време.
в което ако изтече, съм аз. И той не можа нищо да направи. Не знам защо, не знам как, но нищо не можа да направи, което е... Да. Добре. Вкарах една топка. И трябва да вкараме всички топки след това. Нали? След всички топки, като ги вкараме, вече може да вкараме черната топка. Това е целта, като цяло на играта. А ако вкараме по време на, нали, когато трябва да вкараме черната топка, бялата топка вкараме, мисля, че ние губим. Значи, защото сме вкарали бялата топка, а не черната. Не знам. Но, да. За момента аз съм по-напред от него, което е супер. Да разказвам за хората, които не знаят как се играе, нали. Това ще е само този епизод. Следващия епизод се играе както така. Без да така правилата на играта, защото това е паре на тази игра, така че нормално е да информирам хората, които не знаят как се играе. Моя се стегица пише в Може се играе с Facebook, във Facebook може се играе. Има я в интернет тази игра. 8 пул само се пише. И може да играе, че и от телефон. В момента играе на телефон, така че... Да. В момента сме наравно. Но все още не се знае дали ще спечеля, дали не. Така че... Нали. Някой път печеля, някой път не. Та, в момента и те емоджита, емотиконките, ги имам, тези надписи, които си купих допреди малко, ги имам. Нали? И може си ги използвам. Като цяло. И аз обикновено гледам противника. Нали? Откъде е примерно? Нали? Какви... какъв стик има, нали? За... Те му викам стик. Каква пръчка там стик има за удряне. Така, сега съм аз. Не мога тая топка. Добре. А тая топка може би е моя. Ей! Не можа да вкарам. Като цяло съм слаб, в смисъл не играя много често и си... Те първа започнах да играя наскоро, защото я играх известно време, след това я спрях и я почнах до е сега. И снимам на тази игра, защото да разнообразя само броста, скачвам. Малко разнообрази. Мецайка. Пак и на хората не им харесва много броста, вече, защото... Просто... Нали. Много. Най-вероятно това ще е клипът. Значи тази игра не можа да изиграя, защото... Бам! И загубих. Но... Що па не? Няма лошо да загубиш. Да загубих 500 само. Нали? 1000 са общо. Моите и неговите. По 500. Тук някакви оферти предлагат работи. И аз общо за това правя. Ако ви е харесал клипа, слушайте лайк бутона. Коментирайте. И до скоро.